На 20 ноември предстои нов лунен цикъл или новолуние в зодиакалния знак Скорпион, мили приятели. Скорпион е много лъстив знак. Той е свързан с интимността, с дълбоките пластове на душата, както и много катарзисни моменти, които преживяваме и имат отношение към цикъла раждане, смърт, прераждане. Негов управител е Плутон, велики алхимик, след който нищо не е същото. По време на това новолуние не е задължително да ни се случват нови неща или посоката не винаги е пълен напред, макар че новолунията са свързани с нови начала. Самото новолуние е в последните критични градуси или това е един портал на освобождаването и приключване на стари кармични теми. По време на новолунието и Меркурий е ретрограден и е в съвпад с Слънце и Луна. Ретрограден Меркурий в Скорпион ще ни накара да изкажем или да се върнем към истини, които дълбоко сме скрили в килера или не сме изказали до този момент. Но доста по-революционно е връзката на Уран в Телец, който прави опозиция към светилата. Това новолуние може да е много разтърсващо и въобще целият лунен цикъл. Може да има неочаквани събития, които да ни изкарат извън зоната на комфорт, но да ни подмогнат личния процес по израстване и катарзис, като ни накарат да пуснем стари неща, към които сме се привързали, сме се обсебили или сме фиксирани към тях. Дошло е време за освобождаване, мили приятели, и за дълбока автентичност. Слънце и Луна в Скорпион са в съвпад с Лилит, или това е дивата жена, знаещата жена. Така че дълбоко в нас носим една мъдрост и връзка със своите инстинкти. Бъдете в откровение към себе си. Аз съм Ема, кармичен и еволюционен астролог и нумеролог с повече от 10 години практика като консултант в тази сфера. Ако пожелаеш, може да запазиш час за индивидуална консултация, може да откриеш информация в биото.